Хиляди хиндуйски поклонници се скачиха по тесния ръб на активен вулкан в Индонезия. Те дойдоха на планината Бромо в източна Ява, за да участват в многовековна религиозна традиция, която изисква от тях да хвърлят дарове в димящия кратер на планината. Поклонниците се изкачват на върха, носейки кози, крави, пилета и каквото друго планират да предложат на боговете, като част от фестивала Ядня Касада. Донесох като дар продукти, картофи, прас, бомбони, закуски, а също и пари в брой. Стопанството ни имаме много крави и тази може да се смята за дар, затова я донесохме тук, за да я върнем на Бога. За първи път след пандемията от COVID-19 властите разрешиха достъп до мястото. Стоейки на стръмните скатове на кратера, други селяни, които не са членове на племето Тенгер, се пробват да заловят жертвоприношенията с мрежи, преди те да изчезнат в кратера на вулкана. Едномесечният фестивал датира от легендите от 15 век за кралството на яванската индуска принцеса Маджапахит и нейният съпруг. Неспособни да раждат деца след години брак, двойката моли боговете за помощ. Молитвите им били чути и им били обещани 25 деца, стига да се съгласят да жертват най-малкото си дете, като го хвърлят в планината Бромо. Така започнали жертвоприношенията.